giuro, giuro! Miro, è a preso, Miro, è a tutti i corrido, tanti, fini! Bravo! Giorgi! Bravo! Visti! Bliso, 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 vedi! Guarda il numero! Ето, дай го там! Браво! Не губи! Не губи! Кошка близо! Кошка, категориай! Кой иска? Жора иска! Жора за тебе! Братата! Бас! Стреляй! Ами два! Петя навътре! Бас! Миро! Там! Близо още един! Добре, Викторе, така си! Не губи! Браво! Си, Викторе! Навътре внимай! Браво! И почива, а славистите приемат последния в класирането Черноморец Бургас. Слав Михайлко за това. Хубава атака сега за Става на Левски. Удар и това е 1 на 0 за Левски. Добре, сега спечелиха футболиста на Левски топката. Преслав Боруков. Топка към Преслав Боруков. Центриране. Виктор Илиев е сами непокрит.